Ето ни във втора част за джуси бомите. И сега следващия е ето този с блясък вътре. После е ето този, много е як. Следващия е с така. Вижте колко е як. Буквално се едно е така. Той е така. Следващия стъклен джуси бом е ето този. Много е як. Опа. Много е як. Ето. Имам още един такъв, много е странно, тук няма половината джуси бом, да, използвала съм го, но това не ми пука. Следващия джуси бом с шоколада, много съм го използвала, така може да видите, ето е много използван. Ето вижте го, много е як. С шоколад и миреше на шоколад. Ако можехте да го помиришете от камера, ще бъде хубаво. Но тези, които го имат, са късметли. Следващото нещо е този кафе джуси бом, не знам с какво е, но много е черен. Да, готово. Следващото нещо е този огромен джуси бом. Както може да видите разликата. Вижте разликата. Това е нещото, което ще го използвам за 8 години. Ама не е вярно. Това не би го използвала за 1 година, а за 2 години. Не са толкова интересни. Какво? Ето марка. Джуси бом. Ето. Откъде започва това име? Ето Джуси бом. Нищо толкова интересно. Но ето това е моето красиво нещо. Това е нещо по-различно. Готово. И ми стигнаха времето за втора и първа част. И ви казах, че съм приказлива. И това беше от мен. Чао!